И къде се намираме? Бобер, на Бобер, кралупата. Да ни прави така. Кралупата. Сири Мол. Здравейте, пилите! Ние сме на трансфер до плажът на Ямайка. Както можете да видите, събрали сме се група българи, само VIP хора, тарикати тежки. На лукса сме. Вижте другите пешеходци, а пък ние се возиме на влакче. Имаме ли чуваемост? Едно, две, проба. Шест. Вижте, просто смъртните ходят пеша, а пък ние сме на лукса. Бип. Наклона, скачваме. Скачаме. Нашия шампион. Иска да блъска хората. Не го разбрах. Не разбира италиански бибитки. Снимай как се плискат вълните на лукса. Ямайка бич. Lago di Garda. На лукса. Lago di Garda. Водата е солена, мирише на сол. Не знам. И на други работи. Тук е голямо. Водораст. Не се... Някой се изпишва вътре. Това е 20 стоп.